Първо кука. Ще да ви покажа. Това съм го снимал в движение. Мисля, че и тук на место съм го снимал, но не съм много сигурен. Гледайте колко готино има направено. Много е наклонено, не знам дали се усеща. Трябва да застана точно отстрани на него, за да се скива. Оха. Няколко пъти съм го снимал в движение горе от магистралата. Ма викам, чакай да... Ей, каква е жена. Гати, не се диш. Климатика, бачка. Пак не се диш.